Майя? Какво амкаш ти, мамо? Какво е това? Давай, мамо, давай спагети. Давай спагетите, мамо. Майя? Давай ги, мамо. Давай ги, мамо, тия спагети, не са мотай. Копай си, Майя, копай си. Какво е това? Едно зъби. Кой има едно зъбче? Я да покажем сега зъбчето, Майя. Майя, обърни се насам. Къде е зъбито? Айди, водичка. Айди, водичка и ще свършим. Айди, мамо. Айде една лъжичка, още последно.